Над 6 милиона и 300 хиляди лева ще бъдат вложени за ремонт на училищната инфраструктура във Враца. Финансирането е осигурено по оперативна програма Региони в растеж, като 100% от средствата са безвъзмездна финансова помощ. Общинската администрация във Враца е стартирала изпълнението на проект Реконструкция, ремонт и внедряване на мерки за енергийна ефективност на образователни институции. Договорът е подписан в началото на октомври. Вече е обявена процедурата за избор на изпълнители, които ще извършат заложените дейности. Фирмите могат да кандидатстват до 18 декември. На пролет ще се стартира същинското изпълнение, като всички заложени дейности трябва да приключат до началото на април 2020 година. Целта на проекта е... Специфичните цели на проекта са да се модернизира образователната инфраструктура в града и прилежащите училищни дворове, да се създаде една по-приветлива и по-ефективна учебна среда, да се осигури достъп за хора с увреждания. Първото учебно заведение, което ще бъде обновено в рамките на проекта, е профилираната природо-математическа гимназия Академик Иван Ценов. Заложените дейности там възлизат на малко над 1 милион лева. Ще бъде третирана основната сграда. В нея ще бъде извършен ремонт на коридори, сутерен на първи и втори етаж, изграждане на нови сервизни възли в сутерена на първи етаж, подмяна на ел-инсталация, амортизирана настилка от изкуствена трева в съществуващата спортна площадка, ще бъде положена нова ударополагаща настилка, доставка и монтаж на нови метални пена за спортни площадки, доставка и монтаж на градински пейки и кошчета. А по отношение на физкултурния салон ще бъдат внедрени мерки за енергийна ефективност, хидро- и топлоизолация на покрив, подмяна на неподменена дограма с алуминиева, основен ремонт на прилежащите помещения, подмяна на ел-инсталация. В средно училище Христо Ботев ще бъде изградена нова спортна зала. Сградата ще вземе мястото на сега съществуващата асфалтова площадка и ще засегне една незначителна част от игрището за футбол на малки вратички в двора на имота. Постройката ще бъде едноетажна, без сутерен, разделена основно на две функционални зони – спортна зона и зона за достъп и обслужване. Като спортната зала ще бъде разделена на две игрища – едното за официални срещи и едно помощно игрище. Общия капацитет на трибуните за посетители е 346 места. Проектът предвижда също мащабен ремонт в 4 детски градини във Враца – Европейчета, Дъга, Знаме на мира и Зора. Основно се предвижва топлоизолация по фасадите, на покрив, подмяна на дограма, подмяна на ел-инсталация, на ВИК, мерки по дворовете. В две от градините, Европейчета и Знаме на мира, ще бъдат изградени и детски площадки, позволяващи безопасни занимания на техните възпитаници на открито.